Ади, кажи там, мамо, здравей. Кажи здравей на дечковците. Здравейте, дечковци. За сега много ни си получава. Това е Ади. Днес тя става на около 30 дена. Ще ви покажем за тези 30 дена какво основно ни се случва през деня и докъде сме стигнали с нашето порастване. Като килограми, мисля, че тя вече е надала около 900-950 грама. Така че имаме още 2 дена до 11, когато пак ще стане точно един месец от 11 август. Така че мисля, че съвсем ще сме в норма за това, което бебетата по принцип трябва да качат през първия месец, между 800 и килограм и 200. Тя ще е може би точно около килограм качила. За сантиметрите не мога да кажа, не я следим как е нараснала на височина, това ще го определи лекарката. Иначе това, което тя може да прави, ако въобще може така да се каже, е, че издава най-различни звуци от по-нежни такива хриптенета и гуканета до възможните най-високи височини на детския плач, когато, особено когато е гладна. Надявам се сега да не чуете от тях, защото в момента е в така добро разположение, отпусната, нахранена, спокойничка. По принцип започва, преди правеше по едно бодърстване между две яденета в денонощието, сега вече започва да прави второ. За съжаление обаче и нощно време започва трудно да заспива или когато се отпусне и заспи и я заболи коремчето, с свиването на кръчетата проплаква и се разсънва. Това е общо взето така трудната част от гледането. Иначе за момента няма никакви други проблеми. Бебетата като са по-малки са много по-лесни за гледане, защото много голяма част от времето си прекарват в спане. Тя като хранене е само на кърма. Претегляме преди ядене и след ядене, ако имаме съмнение дали се е нахранила достатъчно. За момента мисля, че и надаването показва, че всичко е наред и кърма има достатъчно. И това, както всички майки, които кърмят, знаят, че определя цялото денонощие да се разпределя през едни по 3 часа, по 3 часа. Ако нещо трябва да си свърши, трябва да стане в рамките между тези две яденета. Това, което ми прави впечатление от 1-2 дена е, и при голямото детенце го забелязвах много по-късно, е, че тя се опитва ето така да има някаква опора на кръчетата и да се опитва дори да стъпва на кръчетата, да ги изправя. При Гери това се случваше може би във втория месец, дори към края на втория месец. Това малко пъстъче се опитва да има опора и да разбира за какво ще служат тези кръченца в бъдеще. Държим ръчичките почти през цялото време в ръкавички, тъй като движенията й са такива нерегулирани и се драска по личицето. Ако захладнее, тъй като много често сме навънка на терасата и тя спи през деня в количката навън, обуваме едни панталончета, за да може да не е съвсем с голи кръчета, тъй като времето в момента е доста променливо. Другото, което забелязах е, че отново според мен относително рано тя се заглежда по шарени предмети, дрънкащи предмети. Прави това и с този пълун или петел. Прави това и на люлката с рибките. Когато те се въртят, тя започва с поглед да ги проследява, да проследява кръговото движение. Това те първа ще става все по-често през втория месец. Иначе за люлката това беше голямо удобство за мене с първото ни дете.
Сега все още не смея много да я оставям, тъй като тя не е съвсем хоризонтална за гръбчето. Подложила съм някои неща отдолу, за да поизравнят наклона на гърба, но все още този наклон не е достатъчно подходящ за нея, така че по-малко време постоява в люлката. Коликите се опитваме да ги преборваме с капки, които ни изписаха. Не знам доколко успешно, така или иначе явно някаква болка има, защото има присвиване на кърчетата, има проплакване. И когато това стане по-често, късно вечер, тя се и разсънва и си иска да се успокои. Успокоява се най-често с вземане на ръце и разнасяне. Сега тук е тънкият момент, дали наистина детето го боли и доколко, нали, трябва да му отговорим на нуждата да бъде успокоено и облегчена болката, и доколко наистина това става някакво така, някакъв каприз от негова страна, да бъде гушкано и да бъде разнасяно. Много е тънка границата, докъде, как да кажа, детето ти се качва на главата, докъде ти определяш правилата и докъде то ти иска, по някакъв начин си изисква своето и капризничи. Да, мамо, за тебе говорим. През цялото време за тебе говорим. А ти вместо да дадеш една усмивка и една целувка на камерата, кажи, мамо, маничка съм още, какво ми говориш? И това ще стане. За разходките навън не излизаме редовно всеки ден. Но пък редовно сме навън на терасата и изкарваме там доста време, така че си мисля, че по този начин компенсираме детето да е навън, да е на чист въздух. Друго нещо интересно, тя си прави някакви нейни си мимики, такива все още неконтролируеми. В момента може би се успокоява за заспиване, или макар че ще е хубаво да не заспива сега. Да си изкара едно бодрстване, за да може, след като се изкъпе и след следващото хранене, вече през нощта да дойде времето за спане. Друго за момента, като че ли не се сещам, ще помахаме ли поне за довиждане? Пренебрежително заспахме, така че аз съм тази, която ще ви кажа довиждане. И до скоро. Чао за сега.